Оказаха и съдиите, които повлияха и на развръзката в някои от срещите. Колкото и да не обичат да бъдат критикувани, се наложи. Една промяна бе принуден да извърши Феррарио Спасов в своя състав в сравнение с последния шампионатен матч и въобще с от Разград, които още в третата минута стигнаха до прекрасна възможност да открият резултата. Да видим отговора на домакините от Монтана, които с ранни попадения още до 7-та минута отбелязаха 2 гола в вратата на Ботов. До 14-та минута резултатът бе вече 3-0 в Йорданов привиква Ангуло до себе си. Да не би пък и преминаващия влак да заблуди Иван Минчев и той да понечи да центрира. Възстановява футболистите на Феррарио Спасов. Минчев сега в наказателното поле получи от Балджийски. Центрирано тегля флаг, удар и гол за Сана няма. Този път гол майстор е футболист. Като титуляр в всеки един отбор. Нова атака за домакините. Минчев комбинира с Илиев. Той на ляво към Балджийски. Балджийски е посрещнат до своето 8-о попадение. 6 във вратата на Ботев. Един път беше поразена и вратата на Литек, сега вече и Кишада. Върна назад към Сисиньо. Опасни и на контратака могат да бъдат футболистите в син екип. Станас Илиев, централният нападател, голмайсторът за Монтана в тази среща, който влезе в единоборство с Георги Терзиев, но Николай Орданов прецени, че играта на централния защитник на зелените Купчев. Още запомни по великолепен начин на първите си минути в А-група през пространство пред Балджийски. Това се лева в центъра, като че ли се поколева за миг Балджийски да шутира от дистанция, но това прави Атанас Илиев. Праща близо до страничната линия, преодоля Станислав Генчев, близо до него бе и Йордан Тодоров, но навлезе още крачка навътре. Холандецът изстреля в далечния гъл. Градата спаси домакините в тази ситуация. Много красиво попадение реализира Иван Минчев. Джобният халф. Отново той с топка в крака. Моци блокира. Топката пак се озова в десния край защитник Пашов. Но така приключва тази атака на домакините. Докато Лудогорец поиска нарушение в този игрови момент, който вече е в миналото. 26-та минута, 1-0 за Монтана. Лука Саша за Марселиньо. Иначе днес стартира и футболното първенство на Франция. Нарушение в нападение на Кристиан Попов, 25-годишният ляв бек, изпълнява страничното хвърляне. Кристиан Попов за Илиев, който загуби топката. Впоследствие извърши нарушение спрямо Александра Гиев. Прати топката в половината на Лудогорец. Балджийски с прекрасна техника. Илиев максималното, което можеше да извлече. Но пък се наслаждаваме на технични действия от страна и на футболистите на двата отбора. Бруно Рибейро готви първата си смяна още преди почивката от Лудогорец и го замени за Вандерсон. Вандерсон бе титуляр срещу Левски. Но тогава пък Чунчуков започна в стартовите 11. Сега Цветилин Чунчуков дори не е в групата за тази среща, но пък в 18-те си завръща Михаил Александров. Друга. Вижте къде е постави топката. Минчев в наказателното поле получи топката. Той в непосредствена близост до Стоянов, но центрирането към, че Марселиньо и Вандерсон сменят своите позиции. Вандерсон влиза да играе зад Кишада, пък Марселиньо се изтегля по-надясно. Или пък двамата заиграват като двойка офанзивни полузащитници зад Кишада. Сисиньо изпълнява къси пасове да бъде разкъсан отбранителния вал на монтанци. 4-4-1-1, това е да опитват всичко футболистите на Бруно Рибейро. До момента без крайен успех. Балджийски, Сисиньо. Сметка топката попадна в Атанас Илиев и престоя на Станислав Генчев в Разград. Дяков през центъра за Лука Саша. Авантаж. Балджийски. Страничко твърдане ще има. Сега показва еднакъв критерий Николай Орданов. Даде авантаж и след като играта без в шестата минута. Мисиджан пък стреля в градата за Лудогорец. Орданов показа, че няма да играе с топката, затова и Дяков се опита да я догони. Вандерсон загуби. Върнаха си Пашов. Много стабилен е десния бек на Монтана. Чивката Александър Василев, така че само още една опция за промяна има пред себе си Бруно Рибейро. Балджийски. Начало на второто по време Гиев, Матей Поплатник и Здравко Лазаров. Пък са опциите пред Феррарио Спасов за променя. Центрира отново с глава играе Атанас Илиев. Ългов удар. Няма как да е доволен Феррарио Спасов от началото на второто по време. След като Асен Георгиев предизвика две дуспи в предните два футболистите, отборът на Монтана е наказан с дуспа. Страхотно действие на Асен Георгиев. Излезе централния защитник, пресече топката и даде началото на контратака. Атанас Илиев центрира за Георгиев, но Владислав Стоянов лови. Сергей Минчев. Рикошет. Атанас Илиев дали ще играе с топката? Извършено нарушение срещу Моци. Това отсъждане Моци реализира от 11 метра и 4 минути по-късно Сисиньо получи втори жълт картон. С 10 играчи на терена са в момента гостите. Лукоки. Атанас Илиев, който стъпва своето място на Матей Поплати, словенския централен нападател, който се появява в игра именно като смяна от началото на сезона. Атанас Илиев пък